записано е следното твърдение. Числото 36 е 3 пъти по-голямо от 12. Напиши това сравнение като равенство с умножение. Всъщност, тук пише, че числото 36 е равно на 3 по 12. Навярно, този знак за умножение ти е познат. Същият е той, може би, на калкулатора на телефона ти, например. Това равенство може да бъде прочетено по различни начини. 36 е равно на 3 по 12 или 36 е 3 пъти по-голямо от 12, може би дори 36 е 12 пъти по-голямо от 3. Нека да проверим отговора. Верене, да решим още няколко задачи. Попълни празното място, за да извършиш сравнението. 20 е колко пъти по-голямо от 4? Знаем, че 4 по 5 е 20, или че 5 по 4 е 20, което значи, че 20 е 5 пъти по-голямо от 4. Ако числото 4 го преброим 5 пъти, ще получим 20. Нека проверим отговора. Да решим още една задачка. Числото 10 е 5 пъти по-голямо от 2. Напиши това сравнение като равенство с умножение. Може да запишем като 10 е равно на 5 по 2. Това равенство може да се изкаже по различни начини. 10 е равно на 5 по 2. 5 по 2 е равно на 10. Или 10 е 5 пъти по-голямо от 2, или пък 10 е 2 пъти по-голямо от 5. Готови сме!